видео е за всички, които са си вкъщи, нямат много възможности за движение, за гимнастика. И сега ще ви покажа една гимнастика само с помощта на стол, какъвто всеки има в дома си. Нека да започнем с това, как да сме облечени. С удобни дрехи, така че да се чувствате комфортно. Нямате нужда от маратонки или обувки. Може да сте чисто боси или по чорапки. Сядаме на края на стола, не е да ни е удобно назад, а хубаво напред. Седалищните кости да са на края на стола, бедрата да са извън стола. Това ни позволява да седнем, да използваме краката си, дори когато сме седнали, да изправяме хубаво гърба и да стегнем хубаво корема. Ръцете са отстрани. И сега започваме само с вдигане на ръцете нагоре и връщам надолу. Нагоре. Стремим се да останем изправени и надолу. Нагоре и надолу. Сега ще добавим вдигане на пета. Едната пета, връщам. Другата пета, връщам. Тази гимнастика ще ви отнеме само няколко минути, но може да си я правите всяка сутрин, така че да имате хубаво раздвижване още от сутринта и целият ви ден да е активен. Горе петата и връщам и отново горе. Едната и другата, за да довършим. И долу. Сега ще повдигнем раменете нагоре към ушите и после ги сваляме надолу. Пак нагоре и надолу. Нагоре и надолу. Сега, когато сме нагоре с раменете, главата е напред. Когато обаче пускам раменете надолу, завъртам главата в едната посока. И пак нагоре, главата в другата посока. Нагоре, раменете в центъра, главата в едната посока, да кажем дясно, нагоре и в ляво. Нагоре и дясно, нагоре и ляво. Още веднъж ще направим това в едната и в другата посока. Нагоре и в ляво. Сега нагоре последно, но няма повече да въртим главата. И сега ръцете назад покрай стола, колкото можем нагоре и връщам напред. Нагоре, все още гърба ни е прав, стегнати сме и хубаво сме стъпили на земята. Добре, и сега, когато ръцете отиват назад, вдигам и двете пети максимално нагоре и връщам. Връщането на петите долу на пода, нека да бъде активно. Тоест, все едно имаме пружини под петите, бавно пускам петите надолу, заедно с ръцете. И връщам. И още веднъж. Сега всичко ще направим от начало. Започваме с ръцете нагоре и дясната пета и връщам надолу. Вдигам раменете нагоре и когато връщам раменете, главата в дясно, още веднъж вдигам раменете, но главата вече не се завърта. Вдигам ръцете нагоре, лява пета и надолу. Вдигам раменете нагоре, раменете надолу и главата вляво. Пак вдигам раменете, но главата остава напред. И сега и двете пети, ръцете назад и връщам. Още веднъж това. И връщам. И отново ще започнем от начало. Дясна пета, ръцете горе. Връщам. Раменете нагоре. Връщам ги надолу и главата вдясно. Раменете нагоре и долу. Лявата пета и ръцете. Връщам. Раменете нагоре, главата вляво. Горе. И връщам раменете надолу. Два пъти имаме ръцете назад и двете пети горе. И връщам. И още веднъж двете пети. И връщам. Сега ръцете са отпред, пред гърдите, ето така са събрани. Завъртаме тялото в дясно. Стремим се краката да не се местят, да са стабилни. Само в дясно въртим. Още два пъти. И още веднъж. Сега ръцете в страни и хващаме стола. Като хванем стола, вдигаме десния крак горе. Хващам хубаво, горе и връщам. 2, 3 и 4. Пак ръцете в страни, нека да са или
пред гърдите, завъртам вляво и връщам тялото напред, вляво и напред, без да местим краката и напред. И още веднъж и напред. Ръцете в страни и пак хващам стола, вдигам 4 пъти левия крак. Вдигам, стремим се да останем прави. И още веднъж. Чудесно, ръцете в страни и отпред. 2 пъти завъртам тялото в дясно. Още веднъж в дясно. Супер. Ръцете в страни и долу. 2 пъти крака горе, десния. Горе. Ръцете в страни и напред. Тялото вляво и връщам. Ляво и връщам. Ръцете в страни и долу. Вдигам горе и връщам. Вдигам и връщам. Сега, можем да повторим още веднъж, но мисля, че това е достатъчно. Ръцете са напред, заедно с навеждане на тялото напред. Гърба е прав и връщам. Бавничко прав гръб и връщам. Напред и връщам. Корема е стегнат. Това встрани ще покажа как изглежда. Не е нужно вие да се завъртате. Напред, прав гръб и връщам. Колкото можем се навеждаме. Не е нужно да е много, но трябва гърба да остане прав. Добре. Още веднъж аз ще се върна напред. Напред. И сега ръцете са нагоре. 1, 2, тялото остава напред. Ръцете нагоре, без да вдигам раменете. Така работи хубаво гърба. Още веднъж и задържам напред. И сега, когато се изправям, връщам ръцете до тялото. Добре. Сега, слагам лявата ръка отзад на тила. Раменете са надолу, да не сме ето така. И навеждаме в дясно. Ръката се стреми надолу, все едно искаме да докоснем пода. Естествено няма да докосваме пода, но хубаво навеждаме. Навеждаме и изправим надолу. Представяме си, че имаме тежест в ръката, тя ни дърпа надолу и после с мускулите тези от страни на корема се изправяме нагоре. Сега сменям ръцете и сменям посоката на навеждане. Навеждам и връщам. Навеждам и връщам. Хубаво надолу, раменете стоят стабилни. Когато се изправим, хубаво сме изправени. Навеждам. И пак. Последни 2 ще направим вляво. Още веднъж. Стремим се, когато се наведем, да не повдигаме от другата страна седалищната кост, да си остане и изправям. Ако имаме нужда да сме по-бавно, движението да е по-бавно, правим го по-бавно. Сега, 2 ръце са отзад на тила. Ето тук, пускаме хубаво раменете. Отварям лактите и ги прибирам. Така работи хубаво отзад гърба, назад и връщам. Назад и връщам. Още веднъж и сега ще направим така. Първо завъртам дясно. После се навеждам напред. Левия лакът към дясното коляно. Това ни е посоката, не ни е целта. И изправям напред. Отварям и връщам. Завъртам се в ляво. Десен лакът към ляво коляно навеждам. Изправям. Обръщам напред. Лакти назад и отново ги връщам напред. Завъртам тялото в дясно. Навеждам се напред. Връщам горе. Напред. Отварям. Връщам. Пак. Ляво. Напред. Надолу. Нагоре. Напред. Отварям и връщам. Нека да го направим още веднъж. Надолу. Нагоре. И изправям. Отварям лакти, прибирам. Завъртам ляво. Напред, надолу. Нагоре. Център.
лакти и връщам. Ръцете са нагоре и ги пускам долу. Може да завъртите леко. Добре. Сега правим така. Десния крак стъпва малко по-назад, левия малко по-напред. Стола, да кажем, е достатъчно висок. Коленете остават напред. Вдигам съвсем малко, искаме да станем от стола, но се връщам, не ставам до край. Навеждам се напред с прав гръб, ставам. И пак. Дори самото повдигане на седалището от стола, да махнете тежестта от стола, е достатъчно понякога. И сега ще разменим краката. Левия крак стъпва по-назад, десния по-напред и отново ставам. Продължавате. Аз ще покажа странично как изглежда. Вече го правихме това навеждане напред с прав гръб. Ставам. Може да е съвсем малко, само с дигане на тежестта, абсолютно е достатъчно. Стига коленете да останат напред и единия крак да е по-назад. И сега редувам. Десния крак е назад, левия напред. Ставам. Или опитвам да стана. Размествам краката и ставам. Размествам. Размествам. Чудесно. Сега отварям стъпалата в страни. Ето така. Ръцете са от двете страни на бедрата. Отпускам хубаво раменете и навеждам странично. В едната посока и в другата посока. Стремим се да не навеждаме тялото напред, а да е точно в страни. Навеждам се. Пак работим тези мускули, които са в страни. Добре. Още веднъж. Ляво. И изправям. Ръцете са напред. И сега завъртам лакътя. Все едно искаме да докоснем отзад облегалката на стола. И връщам. Стабилни са краката. И връщам. И пак. Може леко да наведете тялото дори назад. Завъртам. Когато завъртам в едната посока, другата ръка дърпа напред. И пак. Още веднъж дясно. И ляво. Ръцете са в страни. Или хващаме стола и правим така. Десния крак към левия. Връщам. Левия към десния и връщам. Колкото можем по-близо и връщам. Сгъвам, не го вдигайте много, няма нужда. Трябва хубаво да сте седнали напред. Бедрата да са свободни. Добре. Още веднъж така. И сега задържам десния към левия. Ръцете са напред и завъртам тялото дясно. Две, малко по-бързо темпо, но по-малка амплитуда. И 4. Достатъчно. Разменям. Стъпва левия към десния. 1, 2, 3 и 4. Центъра сме. Сега, пак ще покажа странично. Стъпили се сме в страни. Гърба ни е прав. Ръцете са напред. И навеждам от главата. Първо главата навътре. Сгъвам тялото надолу. И после бавно се изправям, все едно имам стена и развивам гръбнак. Надолу. И нагоре изправям бавно. Прешлен по прешлен се случва бавно. И изправям нагоре. Още веднъж. Надолу. И нагоре. И сега една по една ръцете. Нагоре. Докосвам облегалката, с леко завъртане на тялото и връщам. Нагоре докосвам и връщам. Нагоре и връщам. И пак нагоре и връщам. Сега ще ги редуваме двете. Първо навеждам тялото напред, сгъвам го и го изправям. Едната ръка и връщам. Навеждам напред, надолу. Разгъвам, изправям.
Другата ръка. И връщам. Когато се навеждам надолу, корема е стегнат, гърба разтяга и изправям нагоре. Завъртам и връщам. Напред, надолу, изправям, нагоре и връщам. Сега е време да станем от стола. Аз ще се застана странично, вие може да застанете към мен. Заставате зад стола, хващате облегалката да ви бъде като стенка. И сега правим така, без да преместваме тялото напред и назад, вдигам едната пета нагоре и ги разменям. Искам да обърнете внимание как раменете ми не се повдигат, не правя, повдигам, свалям надолу, краката работят долу, самостоятелно, тялото стои абсолютно стабилно, без да повдигам раменете. Максимално повдигам петите догоре. Добре. Сега вече ще направим двете заедно. Опитваме се да не отиваме напред, държим се за стола, а вдигаме директно нагоре. Нагоре и надолу. Нагоре и надолу. Държим се хубаво за стола, за да сме сигурни, че няма да има проблем с баланса. Гледаме напред, изправяме нагоре и пускаме надолу. Опитваме се да са ни събрани краката, показваме, ето така трябва да бъдат събрани колкото можете долу. Може да е по-бавно вдигането, постепенно вдигаме повече нагоре. Така работят пръстците. И като работят пръстците, изпомпват кръв нагоре по тялото. И тогава сме здрави. Още веднъж. Чудесно. Сега, заставаме странично. Тоест, ето така. Всъщност оставаме така на стола. И сега изнасяме единия крак в страни. Държим се за стола. Единия в страни. Връщам. Другия в страни и връщам. Опитваме се да не навеждаме тялото, да работят страничните мускули по кръка. И пак. И още веднъж. Сега ще задържим десния крак. И сега изнасям лявата ръка и се опитваме да задържим на един крак. Държим се за стола, за да сме сигурни, че всичко ще е наред. Сега десния крак го завъртам навън, напред, настрани и напред. Настрани и напред. И още веднъж настрани и напред. Връщам. Първо вдигам крака, не бързам. Ръката страни. Лявата ръка държи стола, да сме сигурни, че всичко ще е наред. И тогава завъртам. От тазобедрена става, целият крак страни. Опитваме се да сме стабилни. Добре. Още веднъж. Много добре. Сега клякаме. Ето така ще покажа. Вие стоите зад стола. Клякам надолу. Вдигам ръцете. Връщам ръцете. Изправям. Ако е трудно с двете ръце, само едната и се изправям. Когато клякам, опитваме да не навеждаме тялото. Двете ръце или едната, няма значение. Ако се чувствате достатъчно стабилни, вдигам двете ръце. Клякаме, вдигаме ръцете, връщаме още веднъж и връщаме. Чудесно! И накрая ще завършим с това. Слагаме ръцете върху облегалката. Аз ще преместим малко моят стол напред. И стъпваме назад. Но вече не са ни събрани краката, а са малко по-широко. И навеждам надолу прав гръб. И изправям напред. Надолу, назад, прав гръб, колкото можем и напред. Без да отлепяме петите. Назад и напред. Назад, задържаме. Едната ръка, да кажем дясната, към левия крак, докъдето стига. Връщаме. Лява ръка към десен крак и връщам. Гърба си остава прав, надолу навръщам. Изправям. Надолу навръщам. Изправям.
Последно в едната посока. И в другата посока. И напред. Сега, нека да се изправим внимателно. Слагаме едно по едно ръцете върху коленете. Свиваме леко коленете. И извиваме бавно гърба нагоре. И се изправяме. Можем да се поздравим с хубава загрявка.